Така, значи, ако поставим правилно адапторите, те изглеждат така. С дългата страна напред. Това е верно поставен адаптор. Но, ако искам аз или ако майката, която го ползва, сбърка, може да постави един адаптор така. Той пак се штраква долу, т.е. създава впечатление, че е правилно поставен. Нали? Няма кой да му пречи. Не излиза от мястото си, но дългата страна вече е отзад. На другия е отпред. Това при поставянето на коша прави така, че променя геометрията на коша, което значи, че коша започва да дърпа на една страна. Ако в този случай ще дърпа наляво от задницата му, ако обратно ги завърти, защото този също мога да го обърна така. И пак няма да излезе, нали? Или в обратния случай ще дърпа надясно, наляво или надясно. Значи, ако тук се разминат тези положения, винаги коша ще дърпа на една страна. Съответно, ляво или дясно, в зависимост от това дали това е напред, това е назад, или това е назад, това е напред. Така. Като сложим и коша, това означава, че при поставянето на коша на мястото му, понеже един адаптор е сложен обратно, един щраква, другият не щраква, т.е. кошът остава откачен. Точно това обясни и майката. Майката обясни, че от едната страна коша е не щраквал, което означава, че адаптора долният е бил погрешно поставен. Значи тя е решила, че не й пречи, че не е щракнал и си е карала така количката, което е карала количката постоянно